като колоната представлява оста, която задвижва ексцентрици. Ето ексцентрици, които задвижват двойките, прикриващи мансони. Ето това са прикриващите мансони, които прикриват тенчиците, т.е. се образуват фалшивия тук напред фрезата, която впоследствие се нарива на ето тези валове. Четири двойки прикриващи мансони, които осигуряват четирите реда първи, втори, трети и четвърти ред, наривани на предфрезата. Проблемът, който разглеждаме, е свързан с уравновесяване на делителната каретка, тъй като при неправилно подправяне на движение настъпва резонанс на системата.